Ако вече имаш котка и решиш да си вземеш още една, ето как да ги изближиш. Донасянето на нова котка в дома ти може да бъде вълнуващ момент, но също така може да предизвика стрес и напрежение за сегашната ти котка, ако вече имаш такава. Плавното запознанство е от ключово значение за осигуряване на хармонични отношения между двете котки. Ето няколко съвета как да направиш прехода максимално комфортен за тях. Първо, създай отделни пространства. Започни като отделиш новата котка в отделна стая със собствена храна, вода, тоалетна и легло. Това ще й даде време да се установи и да се адаптира към новата среда. Второ, постепенно запознаване. Бавно позволи на котките да се усетят една друга при затворена врата. С течение на времето им позволявай кратък контакт под наблюдение, като все още ги държиш отделно. Трето, използвай поощрение. Насърчавай положителните взаимодействия между котките, като ги награждаваш с лакомства, игри и похвали. Четвърто, дай на всяка котка собствено пространство. Увери се, че всяка котка разполага със собствено пространство и ресурси, като легла, тоалетна, играчки и купички за храна, за да избегне съперничество и териториални проблеми. И пето, бъди търпелив. Процесът на запознаване може да отнеме няколко седмици и дори месеци. Не прибързвай и остави котките да създадат своите взаимоотношения със собственото си темпо. Ако процесът на запознанство не върви гладко, помисли дали да не потърсиш помощ от ветеринарен лекар. Ако искаш да научиш още тайни от света на котките, вземи новата ми книга "Наръчник за грижовни стопани на котки". Линкът е в профила ви.